Шесто морско приключение. Когато се върнах от Египет, аз бях много добре при султана. От мене зависеха, както се казва, гневът и милостта на господаря. Негово величество не можеше да живее без мене и ме канеше всеки ден на обяд и вечеря. Трябва да си призная, че кухнята на турския султан е по-хубава от кухнята на когото и да било. Но това важи само за придворните яденета, не и за питиетата. Защото, както известно, Мохамед е забранил на своите последователи да пият вино. По тая причина, онзи, който обядва при турците, е принуден да се лишава от виното и да пие сладки питиета. Но това, което не можеш да вършиш пред свидетели, принуден си много пъти да го правиш тайно. И на пук на Корана има турци, които обичат да си посръват хубаво винце с наслада, не по-малко от насладата на немския рицар. Такова нещо не може да се каже за негово величество турския султан. Докато траеха обедите, в които вземаше участие великият везир, дума не ставаше за вино. Но след трапезата, една хубава бутилка вино очакваше негово величество в кабинета му. Веднъж султанът ми направи знак да го последвам в кабинета. Затворихме се двамата вътре, той извади от долапа една бутилка. Мюнхаузен знае, че вие християните разбирате от хубаво вино. Ето една бутилка, тукайско единствено порода си. Сигурен съм, че никога в живота си не сте пили такова хубаво нещо. При тези думи той напълни своята чаша, напълни моята. Почнахме да ги изпразваме по малки глътки, както и прието да се пие тукайското. Каза той. Какво ще кажете, драги Мюнхаузен? Необикновено тънко, нали? Това вино е хубаво, отговорих аз. Но с позволение на Ваше Величество мога да кажа, че във Виена при император Карл VI пих едно вино, което беше още по-хубаво. Дявол да го вземе, как ми се иска да го опитам сега. Любезни Мюнхаузен, не искам да ви засягам, каза султанът, но вие трябва да признаете, че не може да се намери по-добро вино от моето тукайско. Аз получих тази единствена бутилка от един голям унгарски барон, който много хвалише виното. Не може да бъде, Ваше Величество. Пошегувал се. А знае, че има най-различни тукайски вина. Да сторим облог. Какво ще дадете? След един час ще ви доставя бутилка тукайско вино направо от императорската изба във Виена. Той има съвсем друг вкус. Мюнхаузен, струва ми се, че преувеличавате. Съвсем не преувеличавам. След един час ще ви донеса тукайско вино от избата на австрийски император. И то ще има съвсем друг аромат. Вашето ми се вижда малко кисело. Мюнхаузен, да вярвам ли на ушите си? Вие искате да се подигравате с мене? Това не ми харесва, защото винаги съм ви смятал за благоразумен и справедлив човек. Но сега не мога да повярвам, че вие сте приятел на истината. Ах, Ваше Величество, съгласете се само на облога. Ако не изпълни обещанието си, можете съвсем спокойно да заповядате да ми отрежат главата, макар че не съм любител на наказанията. Ето какво залагам аз, а вие? Охо-хо, развеселен викна султанът. Приемам. Ако бутилката не бъде тук точно в 4 часа, ще заповядам без съжаление да ви отрежат главата. Защото нямам навик да понасям присмех дори от най-добрите си приятели. Ако ли пък стържите обещанието си, можете да вземете от съкровищницата ми толкова злато, сребро, бисери и драгоценни камъни, колкото може да отнесе най-силният човек. Поисках мастило и перо и написах на императрицата Мария Терезия следното писмо. Ваше Величество, вие сте наследница на империята и сигурно сте наследили избата на вашия скъп баща. Моля ви, предайте на предносителя на това писмо една бутилка от тукайското вино, онова, което тъй често сме пили и спокойния ви баща. Работата се отнася до един облог. Ползвам се от случая да поднеса на Ваше Величество уверенията си в дълбокото ми към вас почитание. Имам чест да бъда и прочие, и прочие. Барон Мюнхаузен. Тъй като часът беше вече 3-5 минути, дадох писмото на бързоходица си, без да го запечатвам. Той сне топките от краката си и се отправи на път за Виена. След това двамата се султана опустошихме остатъка от виното и чакахме нетърпеливо пратката на Мария Терезия. Часът стана 3 и четвърт, после 3 и половина, 3 и 3 четвърт,
Апаратеникът не се завръщаше. Да си призная, аз не се усещах напълно спокоен. Освен това забелязах как Негово Величество поглеждаше към връвчицата на звънеца, като че ли искаше да повика палача. Той ме разреши да отида в градината и да подиша малко чист въздух, но поръча на двама нейни слуги да ме придружат, без да снемат очи от мене. Стрелката показваше 4 и без 5 минути. Няма да скрия, че ме обхвана смъртен страх. Ръцете ми се разтрапереха. Трудното положение, в което се намирахме, принуди да повикам моите помощници, подслушвача, известния вече на читателя, стрелец. Те веднага пристигнаха. Он си с голямото ухо легна на земята да чуе не иде ли вече бързоходецът. За най-голямо мое отчаяние, той ми съобщи, че пощальонът спи дълбоко много далеч от тук и силно хърка. Щом чу това, моят храбър стрелец изтича на най-високата тераса, дигна се на пръсти, за да види по-добре, извика. Виждам го, ленивеца, лежи под един дъб близо до Белград, а бутилката и търкуната при него. Почакайте, аз ще го подгаделичка малко. Като изрече тези думи, той се прицели и пусна един куршум в далечината. Град от шалуди, клони и листа се посипа над бързохорица. Той се стресне оплашен, че спал много дълго, скочи на крака, втурна се колкото може и точно в 4 часа, без половин минута, стоеше вече пред кабинета на султана с бутилката и едно писмо, написано собственоръчно от императрица Мария Терезия. Султанът нетърпеливо грабна бутилката от пуши и почна да отпива съдържанието си. И наслаждението му нямаше край. «Мюнхаузен», каза очарован султанът, «няма да се оскърбите, ако запазя тази бутилка само за себе си. За вас това вино е по-достъпно, отколкото за мен, и вие лесно можете да поискате втора бутилка». След това султанът заключи бутилката в долапа, скри ключа в джоба си и поръча да повикат пазители на съкровищата му. Колко възхитителни бяха думите на неговата заповед! «Сега трябва да изплатя влога си», продума той и се обърна към пазителя. «Слушай, ти ще позволиш на приятеля ми Мюнхаузен да вземе от моите съкровища толкова злато, писири и скъпоценни камъни, колкото може да отнесе най-силният човек. Хайде!» Пазителят на съкровищата се поклони до земята пред повелителя си, който стисна сърдечно двете ми ръце и ме освободи. Не ще и дума, че аз побързах веднага да се възползвам от заповедите на султана. Повиках при себе си моя великан Ония, същия дето с едното въже беше изтръгнал цяла гора. Той донесе огромна въже и двамата се отправихме към съкровищницата. Мога да ви уверя, че след нашето излизане съкровищницата остана съвършенно празна. Побързах нетърпеливо да отнесе плячката си на пристанището. Наих най-големия кораб и заповядах по-скоро да вдигнат котва, за да отнесе на безопасно място съкровищата си, докато не се е случило нещо неприятно. Онова, от което се боях, действително стана. Пазителят на съкровищата оставил вратите отворени, защото вече било излишно да ги затваря. След той бързо отишъл при султана да му съобщи как съм се възползвал от неговата щедрост. Негово Величество останал като гръмнат и се разкаял, макар и късно за своето лекомислие. Той поръчал на славния си адмирал да ме подгони с целия си флот и да потопи кораба ми, защото съм бил взел парите му един вид неправилно. Аз се бях отдалечил само на 2 км, когато забелязах устремение към нас турски военен флот. Да си призная, главата ми, която до този миг усещах здраво на раменете си, започна да се клати като звънец. Но аз бях забравил, че духачът е при мене. Когато ми видя колко съм разтревожен, той ми каза: «Бъдете напълно спокоен, господаро», и се намести на кормилото на кораба. Тъй, че едната дупка на носа му беше обърната към турския военен флот, а другата към нашия кораб. И мой духач се хвана да духа с такава сила, че флотът се понесе назад към пристанището с разбити мачти, с изпокъсани платна и въжета, а нашият кораб стигна само за няколко часа до бреговете на Италия. Но трябва да ви кажа с голямо съжаление, че не можах да се възползвам от своите съкровища, защото колкото и да отричат, просията в Италия е толкова голяма, а полицията тъй лоша. И затова бях принуден да раздам голяма част от богатството си като милостиня на просъците. А разбойниците, когато пътувах за Рим, ме нападнаха и ограбиха всичко, що ми беше останало.